Здравейте, приятели! Днес ще да ви да играем Майнкрафт. Така че, нека да започнем. Поставете лайк и се абонирайте задължително. Не знам дали виждате това нещо долу. Това е тази къща, която винаги аз съм я направила принципно. Тя е адски хубава. Сега ще ви покажа какво има вътре в нея. Ще започна от тук. Първо, нека така да видите. И между другото, аз съм на креатив, но тази къща сама я направих. Не сега. Просто аз живея в зима и просто това беше басейн, той е замръзнал и много малко вода е останала. Първо ще започнем с тези фенерчета, които може да си ги вземете в шопа. В шопа има много работи. Има храна, има каквото ви е нужно за не ремонт, ами просто за къщи или за каквото ви пожелаете. Тук седим. Да, седим. Само малко да оправя камерата. Така. Да виждате по-добре. Така, да. Тук покрива. То е на 3 блока, мисля, че е на 3 блока. Аз ще видя. Също са на... Да, 1, 2, 3. Това са масички, които с тях сядам лятото да ям. Това са климчета. Но като е зима, защото принципно в реалния живот сега е есен. И още не е зима, но аз просто да прибързвам малко самите сезони, за да може после да не търся тук полюсите или там, където трябва да е зима, за да снимам такива видеа. Ето така съм по-така камерата. Между другото, тази камера, която стоим сега с нея, е много готина, защото аз я просто си я взех от един магазин. Да. Ей, така се вижда перфектно и мисля, че така ще ви е перфектно. Това са просто шкафчета да си слагате. Просто да слагате работи. Опа, чиники тук. Това е просто цветенце цветенце, просто цветенце. Тук са лампичките. Това са... Тук исках да направя абсорбатор, за да може тази печка да не пече толкова. И мислите сам не слагате печка, просто отдолу слагате като... слагате просто огън. Отивате там, където са... в шопа просто отивате. Ето тук. В шопа. Трябва да намерим печка. Къде е тази печка? И аз не знам къде е тази печка. Но тук няма печката. Давайте тук. Не. Мисля, че би трябвало да е тук. Ами аз да между другото имах. Чакайте да видя само нещо. Добре, тук ми... ето. Перфектно. Вместо цветето слагаме печката. И взимат печката и слагате. Тук това просто е мивка. Как да ви кажа? Това е просто мивка. Това са кактуси. Това също са просто шкафчета. Просто шкафчета. Тук чинийки с столчета и чашки. Въпреки че това са кактуси. Както и да е. Никой няма да разбере.
Това е като хол. Това е хол, да. Това е хол с книги. Не е чак толкова голям хол. Тук си слагам дрехите. Това е. Това е джакузи. Между другото, това е джакузи, да. Това е мивка. Туалетна. Между другото, тая туалетна аз едва ми я направих, защото тя е доста трудно. Аз я просто я намерих в един канал, защото аз не мога всичкото това да го измисля аз. Разбира се, туалетната трябваше да ми помогне някой. И затова влезнах в YouTube и проверих как да си направя. What? Тук кой го е направил това? Добре, както и да е, ще го зачертаем. Така. Насекъде има лампи, така че зомбита няма как. Така. Това легло също го видях в YouTube. Толкова не мога да опиша, толкова е красиво, защото просто има аквариум, има каквото си пожелаете. Лампички, не, всъщност това не са лампички, това са ароматизатори. Това са лампички, това са прозорци стъклени с черна рамка. Това е легло, което е просто нямам думи. В следващото видео, ако искате да ви го покажа как се правим, тук акселото или така се вика, че не знам как се вика, тук просто леко като прозорче. Тук е като офис, ще ви кажа нещо другото. Това е като офис, защото ето тук този диван с тези, не както си ми дървета просто. Просто това е офис, ето даже тук има сточи. Трябва да си направя компютъра, но не знам как. И това е моята тераса. Аз я направих. Къщата, разбира се, я видях в YouTube как да се направя, но целият тук декора аз го направих. Освен туалетната също я видях в YouTube. И отново не забравяйте просто да поставите лайк и да се абонирайте. Тук не сме на земята, спокойно. Тук ще покажа даже. Да. Между другото, ако искате да сте на креатив, просто трябва да имате или компютър, или просто... Компютър, не си мислете, че това е лаптоп, просто компютър си е компютър. Аз не знам как да го обясня. Горе нямам покрив, защото това е тераса. Това са рамки просто. Това са като дървета, това също като... Боя. Добре, това е също като диван. Тук просто имам печки да се топля. Но днеска няма да спре така бързо видеото, защото видеото е на 8 минути. Така че отиваме и почваме да правим, да си довършвам другите къщи, които още не съм ви ги показвала. Между другото, това днеска да направих това цялото, за да може да просто да не... по-малко да имаш. И преди да отидем другите къщи, така да показвам последно. Мога и други видеа ще така да направя, но днес ще довършваме тази част. Това също е, само че това е къща, но на дърво. Това пък поправи там долу. Майко, тази къща е отвратителна. Наистина е отвратителна. Какво? Аз не мога да повярвам просто. Просто... what? Моля, колко съм смотана. Тук пък това поправи. Така. Моля, аз мисля да довършвам така. Да си направя една связна къща като тази, но видеото ще е дългичко. Мисля, че миналия път тази къща я направих за 1 час или за половин час, но доста трябваше да имам време да я направя, защото тя все пак е голяма.
Ето зомби, то още малко. Между другото, ако се чудите защо те блокове толкова много съм ги сложил, това просто е защото... сега ще ви покажа отгоре къде. Защото ако се загубя, да знам къде съм, защото това е най-големият тест. Сега ще се кача. Какво ще мисля, че почти съм горе. На 107 блок. Няма как да е на 107 блок. Ето. Това е най-големия блок. И мисля да седна, да, така, и да скоча. Но не забравяйте, ще няма да мърда. Скачам. Искам да... Не е спокойно, аз съм на креативния как да се тръгна. Или пък да умра. Мисля, ето сега. Точно сега, да. Какво? Да, бе. Толкова не... О, не. Не. О, не, трябва да се измъквам. И да я закопая тази шайка. Моля, приятели, ако бяхте го видели това, просто аз щях да умра. Защото аз тогава справих да игра на креатив. Може даже и да сте видели. Затова сега това цялото нещо се закопава, за да нямам дупки. Който иска вече да идва Коледа или Нова година или такова нещо, просто абонирайте, защото аз толкова вече много искам да идва зимата, а то вчера настъпи есен, ужас. Ама, между другото, аз исках още лято. Защото аз не исках на училище, защото просто не исках. Тази къща това е. Не съм правила тази къща. Тя е огромна, бе. Аз мисля тази къща да е довършена. Няма да я найдеш. Аз просто ще сложа тук декори и самият хол ще направили каквото е там. И следващото видео ще просто ще направя втори етаж, защото все пак този ще ми се прегрее, ще ми се прегреят всичко. Как това ще расте зимата? Боже, това Minecraft за мен пъкна, между другото това е нова версия. Апдейт 20. Мисля, че зимата ще има такова коледни неща, защото просто е зима. Министралата миналата година, преди да дойде дядо Коледа, аз взех и почнах да играя Майнкрафт, но тогава имаше апдейт и имаше абсолютно всичко коледно, което си пожелават печка, каквото си пожелават съндък. И затова аз искам да играя зимата Майнкрафт. И затова я чакам. То нещо сега не е зима тук-де, ама аз чакам, когато настъпи в човешкия свят, т.е. да настъпи зима, защото сега е есен при нас, а пък ето тук в Майнкрафт е зима. Просто няма съндък, който е коледен, защото не е зима. Чувате ли го това СМР по снега? Добре, стига съм бърборила. Хайде да започваме. И пак ви казвам, не забравяйте да се абонирайте все още и още, защото аз искам да постигна 200 абоната, защото имам още 181. Не знам ли са вече станали повече, защото това видео съм го монтирам един ден, наистина, защото аз толкова се старая за вас, за да може да ви харесат тези видеа повече и повече, за да може да и вие да, ако искате да ме да повторите за мен, да просто да
да послушате мен и да направите същото, да си направите канал, но за да си направите канал в YouTube, ако искате да ми питате това, трябва просто да имате профил и тогава може да си направите канал. Може да се казва LikePP. Аз няма за какво да го казвам на вас, защото вие сега сте в моя канал и сигурно ме знаете вече как се казвам. Не се казвам LikePP, спокойно, в реален живот се казвам Преслава. Ама просто така си измислих канала. Аз не съм се направила сама канала, все пак трябва да ми помогнат семейството, мама, бати или там, който е. Сега аз искам да с бял блок. Мисля с ето нещо бяло. Ама какво бяло? Пясък. Аз не искам пясък. Аз искам блок. Добър вечер. Ще имам покрив, поне свясен покрив. Свясен. Чухте ли? В шопа. Излезнахме от шопа. Слава Богу. Айде. Между другото лука много хубав, ама не е ли малко сив? Ще ви кажа. Наистина не е ли малко сив? Имате ли предложение за по-такъв да бе! По-да е такъв ще го направя, някакъв шарен, с тези шарни букви. Аз просто гръмнах. Трябва да побързам, защото скоро е стара нощ и аз се притеснявам да не дойде някой пак, защото все пак това е ниска къща за сега. Поне за сега е ниска къща. И се притеснявам просто да не дойде някой пак и да... Въпреки, че той нищо няма да ми направи, просто ще се направи пажени, защото аз винаги като ми идват паяци ми правят пажени, не знам защо. Като гледам в YouTube другите майнкрафтери, не им става това. Не знам защо на мен така ми става. Между другото, аз съм играла в Майнкрафт с други хора. С други хора, там където има много хора и може мисии да изпълняваш там. Някакви работи. Просто, мисии да изпълняваш. Ето. Тук просто така ще мен към блоковете, но трябва да съм долу малко. Оп, само че не е да греша. Оп, само защо винаги грешат по този начин. Пак долу. Аз не знам, просто не знам. Не знам нищо. Поне да сложа на печка, за да може поне да има по краищата. Винаги трябва да слагате по краищата. Защото дори да я сложиш по средата, то съм по среда ще све. А по края... Ако чувате това, просто вали навън. Затова мисля да затворя прозореца. Въпреки, че... между другото, доста заваля. Ако искате да кажа, наистина много заваля. Днеска добре сме си вкъщи. Вчера ходихме на екскурзия. Нека малко да се проветри, ще ви кажа. А пък после аз ще си правя къща. Къща от одеяла. Ако вие и това като малки сте го правили, ако вече сте по-големи, аз се правя винаги къщи. Малко, голяма, аз съм на 9. Ето, бая заваля. Добре, че няма грамотевици. Защото тогава можеше и да ми бъгваше Майнкрафт. Ще ви кажа така, като мен към блоковете е по-лесно, ще ви кажа. То разбира се е по-лесно, просто греша и трябва да ги чупа.
затвора. Приятели. Сега като свържа видеото, ще отида да затворя терасата поне. Не съм сама вкъщи, спокойно. Да бъдете поне това спокойно. Не съм сама. С моите родители съм си. Вие сте виждали майка ми. Ако видите миналото видео как отварям iPhone 13. Брат ми снимаше тогава. Между другото в коментарите пишете да чакаме нова част от Майнкрафт. И аз затова сега реших да снимам Майнкрафт, защото аз нямаше какво да правя. Трябваше нещо да се измислям. Моля в Майнкрафт завлядаш, ако не виждате. Наистина завлядаш. Омага. Так не успях. Сега би трябвало да се... Сега, докато не са се спалнали тея зомбитата, просто ще си взема... Не, факели няма. Искам да взема някакво... Ще отида в шопа, в моя шоп. Хора спира да вали. Толкова бързо спира да вали. Ама аз съм само факт. Значи трябва да отида до къщата. Аз трябва да си направя врата. Но вратата ще е от тук. Оп, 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 оп. То спряло да вали, бе. Между другото, в Майнкрафт някога виждали ли не сте да вали? Аз винаги съм виждала. Аз винаги като влезна, опа, дъжд. Но рядко дъжд. Толкова какво съм го направила? Какво? Това ако някой го види, да не бяхте го виждали. Слагам вратичката и отивам при къщата. Моята собствена къща, за сега в нея само живея. Да, правилно чухте, само в нея живея. Аз какво трябваше? Не, братчет. Аз съм много зле, ама прекалено зле и... Да, просто съм много зле, защото аз... Не, игралко... Трябва да бъда честна. Зайче! Зайче... Играя от 2 години, знам Майнкрафт, не Roblox. Roblox си игра също от 2 години. Roblox са ми тея. Знаете ли ги където още няма, махнаха и просто съндъковете ги махнаха в Brawl Stars. Най-накрая се сетих. Там, където е тъмно, винаги трябва да слагам такива. И ето тук. Да. Ама малко шарененко стана, но приятели, ако вие вече смисъл, аз нямам батерия. Приятели, просто сложих малко лампички, но няма как всичко да стане в едно видео, така че поставете задължително лайк и се абонирайте. Това видео беше почти половин час и построих една къща за половин час.
Вижте какво е мрачно времето. Да, в момента вали. Мирише на дъжд, уникално. Просто аз много обожавам да мирише на дъжд. Така че не забравяйте да се абонирате и поставете лайк задължително. Чао, чао! Искате ли трета част? Кажете ми. Искате? Ако искате ми, кажете.